Нека Бог да докосне всяко невярващо сърце. Всеки да повярва, да разбере истината. Защото света в момента, което не осъзнава истината, не познава истината, ние идваме от света. Ние бяхме в света. И предпочитаме да останем с Христос. А вие сте видяли само света. Не сте видяли Христос още. Да призовавам всяко едно невярващо сърце. Обърни главата си нагоре и извика към Христос. Опитай този хляб, където Той казва: аз съм хляба на живота. И виж му вкуса първо. Не ти говоря за някаква камбанария, за някаква сграда, за някаква свеща. Не ти говоря за някой свещеник, който да отиде да те изповяда при него. Не ти говоря за някаква традиция. Говоря ти там, където си. И извикай с твоите прости думи: Господи Исусе, искам да разбера ти Господ ли си. Ако си Господ, ела в сърцето ми. Защото моето сърце е отворено сега. Алелуя! Благодарим ти, Господи, за всичко, което си направил, което правиш за нас и което продължаваш да вършиш за нас, Боже. Амин.